И здравейте, хора! Днес, както ви обещах в миналия клип, ще пробваме лава бер. А не какъв да е, от новият вкус. Ето, даже плюс пуканки. Имах си ги в комплект. И сега първо кое да пробваме? Онче, бунче, чупе, онче, ти, махай се от тук, немай там лука, дай теж пробваме това значи. Или пък, айде това. Отворих. Мириш, толкова яко мирише на вишна, че направо, я пак, направо, се зададех от вишната и време е да пробваме. И плюс това и с 20% плодов сок, а тук има ли нещо? Има. Ето това ми прилича на мозък. Да, но няма вътре мозъци на хора. Истински. И време е да пробваме. 1, 2, 3. Вкусно е. Сякаш има истинска вишна вътре с някакъв сок там. Да знам. Има такъв вкус. Сок с вишна и вътре има се едно парченца вишна. Това има вкус. Сега това си го затварям и си го оставям за училище. Сега дойде ред на пуканките. Сега казва това. Не се отваря така. Обърках се. Ето така. Готово. Вижте ги, хора. Колко са яки. Ето, може и да не ги видите. Ето. Вземам си едно. Мирише обилно на малина. И време е да пробваме. 1, 2, 3. Почти същия вкус, както на старите фрут микс. Имат почти същия вкус. Ото. Имат по-лекичко. А сега ще пробваме и двете. На веднъж. Имаме си една пуканка. Пиеме първо. Това има вкус на нов шоколад. Наистина някакъв шоколад се едно. И ям. Айса. Ето. Малко. Да. Това е моята топка. И хора, това е от мен. Чао и до другият път.